И здравейте хора, аз съм новия геймър и както виждате днес играме Hay Day. И това е една игра, която играех преди да знаех, че ще снимам. Те имам почти навсякъде крави и фермата ми напълно всичко е добре. Те има още какво да се прави, но аз не съм тук за това. Ще видя какво има в вестник. Тестър са важните неща. И съжалявам, ще гледаме видео за медата някои неща. И ще играя след това на Гарио. След този клип. Както виждате, много смотани игри ми предлагат тук. Но Hay Day я знам от доста време. И затова реших да си я изтегля отново. Пак също игра за Бога, защо? Сигурно на тия продукцията нямат други игри да предлагат Асфалт 8. Поне ще е по-добре. Да чакам още една седмица и ще раздам, ако някой не се е абонирал, ще раздам тениските. И долу в описанието ще видите в Facebook, може да съм написал нещо. И там много хора ме питаха на колко съм. И аз съм на 12. И от тук можете да си продавате нещата. Ябълките най-много пари стоят 118 стотинки. Това храна за 30 минути. Аз 30 минути какво ще правя? Та. Чакам да кека. Брашно. Да я почна правя брашно. Беше тук. От ми ще две бомбука. Както вижте, някой ми е такова нещата. На ябълко струва 30 детките. Ще продаваме. Та. Вижте, тук ми е цялата ферма. Тук искам да си направя такова. Дъка да си го поправя. Мост ли? Какво е там? Или док. Много е странно. Понеже хот-дог е хот-дог. Така го... А като го си го преведеш, той е горещо куче. Малко объркано. Смисъл някой вика хот-дог, хот-дог. Къде? И само. Това куче е на всекъв. Малко говоря безсмислени неща.
Та неделя не качвах никой видео. Просто не ми беше от тях, видях, че никой не ме гледа и просто реших, че е загубена кауза. Но след това реших да го направя в Facebook, да напиша, който иска да дойде. В смисъл в Minecraft 14,2. Да, общо взето за това дойдох да ви кажа. Да, надявам се клипа ви е харесал. Ако така, дайте му един лайк, абонирайте се на моят канал, за да получите тениски. Чакам само до 4-ти абонат и мисля, че това беше. И ако клипа ви е харесал, нали, да му дадете лайк, че да се абонирате и да получите тениска. Тениската ще ви покажа след малко. В смисъл, мое след малко, ваше не знам. Та и Minecraft 14.02 и отдолу влезте в Facebook и моите приятели ще ме видят. Та може би ще ви пусна в целия фейс. Та който иска може да дойде. И скоро ще снимам на PlayStation и ще ви покажа GTA-ката. И там на PlayStation Minecraft има магазинс. И дайте му един лайк на този клип, ако искате да продължа да качвам. Сигурно никой не ме гледа, но за сега това. Чао, чао.